Не е тайна, че в нашото племе бяха най-хубавите момичета. Аз се чуех, нали, защо на третия ден почват да си обличат дългите клинове, то навънка 40 градуси и сме много по-задружни от другите според мен. Това ни е тайната да побеждаваме. Между другото, преди 5 години аз тренирах кикбокс и реших днес да си опресня знанията. То крак трябва да може да реагира и да блокира. Я завърши предния крак, като биеш последно. Здравейте! Днес на гости ми е Вайс от Джетварите, от втория сезон на Игри на волята и сега ще разпитам малко въпроси. Първо ми кажи как се реши изобщо да участваш в предаването, откъде разбра за него? Пратиха ми, една приятелка ми прати формата да попълна за кастинга и с думите: това е една игра, в която отиваш, има такива отборни индивидуални игри, супер шантави са, много ще отива на тебе да ги играеш, носите някакви дъски, блъскате някакви работи. Аз не знаех какво е Игри на волята, изобщо нямах представя, че това е някакво ТВ предаване. Макар че знаех, че Юли участва в нещо, просто не знаех какво е това. И си го попълних и ми звънаха един път за кастинг, отидох, звънаха ми втори път, отидох, звънаха ми трети път. На третия кастинг мисля, че бях тия кръвните изследвания, там беше почти сигурно, че си прият. И чак тогава почна да се интересувам какво е това нещо. Чак тогава, Чак тогава, да. Изобщо преди това не ме интересуваш, просто отидох да играя нещо някъде. Не знаех, че е предаване дори. Наистина не знаех, че е предаване. Казваш, че се познаваш с Юли. Ти имаш ли представа, че той е на финал? Въобще как се е представил? Нямах представа Юли какъв е филма с него до този момент. След това, нали, влезнах в V-Box, имаше сериите и почнах да ги прецъквам. Видях, че е някакво такова горе-долу предаване. Но не можах да добия представа, че е такъв Big Brother. Да. И че постоянно камери, работи се снимат. Мислех, че главно за битките отиваме. И се снимат битките и се като състезания. И видях какъв е случай с него, нали, горе-долу добих представа. А ти всъщност, защо не си имал представа, не си знае какви качества трябва да имаш? Може би с тази връзка можеш да кажеш с какво се занимаваш и как, чисто физически, как се чувстваш, отивайки в предаването? Що ме състезание, значи знам, че съм за там. Това беше точно след карантината. Значи тогава абсолютно нищо не тренирах много време, формата ми беше под всякаква критика. Чак след като го разбрах, нали, че съм почти избран, тогава почнах да тренирам, да вляза в час с нещата. И на един от кастингите трябваше да плуваме 300 метра в някакъв басейн. Мале, тези 300 метра ми се видяха много дълги. И принципно с плуването нямам проблеми, никой не си имал проблеми, обаче нали, като не си тренирал няколко месеца и си загубил всякаква форма, е съвсем друго нещо. А всъщност ти с какви спортове се занимаваш? Като малък съм почнал с 6 години лека атлетика, после 5 години футбол и от 10 години се занимавам с бойни спорта, с ММА и с кикбокс. Общо целият ми живот, 20 години горе-долу са минали само в трениране и всичко ме боли. Съм като възрастен човек. Сериозно? Да, ама си заслужава. Напълно. Значи си бил доста добре подготвен за игрите. За игрите специално, нали, не съм се подготвил, след като виж какви са игрите, няма как се подготвиш конкретно за някоя игра, просто гледах кондиционните ми тренировки, да наблегна на тях, да потренирам малко по-сериозно, да имам въздух и издръжливост. Това ми беше най-важното нещо. В смисъл, аз знам, че няма как да разчитам на някакви неща, които нямам, така че по-добре се наблегна на силните страни, не знам, че там съм добър. Да. Ти кажеш, че се занимаваш с ММА и с кикбокс. Какви качества се изискват за този спорт? Воля. Най-вече воля. Значи ММА според мен е най-трудният спорт, който съществува на планетата Земя. И трябва да си супер комплексен, трябва да имаш страшна воля да продължиш след такова нещо. Това е 5 минути рунд, в който пуска човек, който иска да те убие срещу тебе, който те е тренирал специално за тебе 2 месеца, за да те победи. И 5 минути ти си в дълбоките води, няма къде да се спасиш. Това не е кикбокса, това не е бокса, няма отброявания работи. 5 минути ти си оцеляваш ти трябва да се спастяваш собствения задник сам. Ако дадеш задна, ако тръгнеш да спестяваш мъничко, да си починеш малко, това ти се отразява директно върху тебе. Така че благодарение на този спорт и на каквото съм научил от него, мисля, че съм предостатъчно подготвен за Игри на волята. Супер! Да те попитам така още един малко по-пикантен въпрос.
Може би както миналата година, така и тази, забелязвам, че в жълтият отбор, в нашия случай беше Славяни, във вашия Жетвари, за събрани може би най-привлекателните участници и също така и жени. Ти имаш ли симпатия към някой от твой отбор или отношенията ви бяха по-скоро приятелски? Не е тайна, че в нашото племе бяха най-хубавите момичета, това изобщо някакво се коментира. Обаче, не, аз като съм отишъл там с съвсем друга нагласа и все пак това като е някакво предаване, гледам да се абстрахирам от такива неща, по-скоро сме имали само приятелски отношения към всичките. Не беше по същия начин и на мен са ми задавали този въпрос и аз разсъждавах също така, че съм отишла там да се състезавам и за съвсем друга емоция от битките, от цялото приключение, от изолацията и даже по-скоро чувстваш хората, с които си там като семейство. Въпреки, че ако срещаш някой човек, към който спиташ привличане, то не пита, както се казва, така че... Да, и това е така, обаче как да ме привлече някой? Значи познавам се с някой от 2 часа. След това имаме териториална битка и попадаме на стопанството в нашия случай. Извинявай, ама аз 5 дни там, за една седмица тия хора съм ги гледал как им растат космите на краката, на момичетата конкретно, как им растат космите на краката, мустаците, косми по ръцете, нали не се къпат, не са наперфюмирани, не са направени. Колкото и да е смисъл, аз се чуех, нали, защото на третия ден почват да си обличат дългите климове, то навънка 40 градуса, викам, какво ми се на тези добре ли са. И като ги питах, нали, разбрах за какво става въпрос, така малко по-трудно се случи нещата. В такива условия, аз лично в условията, в които живяхме, и аз се чувствах по-скоро като дете на лагер, отколкото като себе си, като цяло, камо ли като жена, така ще те разбирам напълно. Някакси обаче ставаш като едно семейство с хората от твоето племе. Дали ти се чувстваше така? Въобще вашето племе за сега изглежда много задружно, както беше и нашето. In general, сега естествено всеки си има някаква стратегия, коалиция и каквото и да било, но и като цяло си личи на терена, че сте задружни и в общия случай се разбирате, въпреки малките разногласия. Така е, колкото и разногласия да има и караници, нали, винаги гледаме да се разбираме за благото на отбора. И сме много по-задружни от другите, според мен. Това ни е тайната да побеждаваме. Чувствам ги точно като семейство. Значи, точно като семейство се ме разбираш и като си тръгне някой от предаването, имам чувство, че е умрял. По същия начин го приемам, все едно изчезва този човек и ми е много тъжно. На всичките го преживяхме много трудно това нещо. Тази година, след като някой си тръгне, остава видеосъобщение. Това видеосъобщение ме се сипваше всеки път. Много е готино, между другото, и съжалявам, че при нас нямаше това нещо. Гадно е, защото си правят скапания сценарий. И мен ме издразни, защото аз си бях близък с Елена. Елена ме вика да отива да й помогне и те дават, нали, само какво е казала за Люба. Тя реално е говорила най-много за мен. Но те, нали, си кътват там, каквото искат да излъчат. И аз това не го знаех в началото. Нали, гледам, че клипа накъсва постоянно, но не си обяснявам и седи и така гледам и слушам някакви работи, дето това не е. Съм сигурен, че не го е казала. Това и викам, с тези глупости и даже се ядосах там, в смисъл в самото предаване се ядосах. Малко. Така е като цяло и при нас не беше лесно, но пък може би вие сте били една идея по-задружни от това, което сега ми казваш, така разбирам аз, защото пък при нас имам чувство, че хората се радваха, когато някой си тръгва и се едно си отмятаха в някакъв списък мислено от тикче. О, да, и той се тръгва, стават по-малко конкуренция до финала. И така, в същото време при вас и не виждам такова разделение мъже-жени, каквото имаше лично в нашия отбор, дори и в другите отбори. В овците, нали, се видя нещо подобно, лек конфликт между Тодор и Ваня, но въпреки това, да, той казва, не бих приел жена като лидер, освен ако тя не се докаже, то е ясно, че има едно малко такова отношение като цяло към жените, подценяващо, но пък не знам, аз много се надявам този сезон да видя жена в повече жени в финалната осмица, може би миналата година тези, които стигнаха просто поради липсата на елиминации до този момент в техните отбори, което до някъде беше четено за късмет. Ще видим тази година какво ще се случи, но се надявам да има и жена на финала. На мен това ми беше мечта за миналия сезон. Тази година, да ти кажа честно, играчите са толкова силни, че ти не само трябва да си добър в игрите, трябва да бъдеш и добър стратег. Не трябва да се явяваш на елиминации, каквото и да правиш. Това е най-лошото нещо. Отидеш на елиминация, ти не знаеш какво ще стане там. В началото на първите седмици е сета, аз мисля, срещу който и да не пуснат, те са толкова скарени, те не знаят кой е левия, кой е десния крак. Окей, обаче по-нататък в играта остават само добри играчи. А в този сезон по-добрите играчи са доста повече. Това естествено от сезон 2 към сезон 1, но за мен сезон 2 играчите са, има много повече атлети.
И жените, смисъл, има много добри жени. Те първо ще виждат жените какво правят. Аз съм доставя изумен от жените. Та, ако се изправя срещу жена, не се изправям срещу жена, това е жена, ще я бия много лесно. В смисъл, знам, че има много качества. Повечето жени бяха много добри. Аз даже предпочитах да се изправя срещу мъж, защото знам, че ще ми дадат силова битка, в която съм по-добър от тях. Обаче, ако ми дадат жена, не се знае каква ще е битката. А жените бяха добри на много неща. Разделение при нас за жени и мъже няма, определено. В смисъл, в нашото племе лично няма. Да. Това е пълна глупост, а малко по-нататък в играта, даже мисля, че ще го коментирам някъде. Си бях ядосал доста на това. В смисъл, нито скрито, нито явно. Понеже при нас явно имаше много толерантност, деляхме си храната абсолютно по-равно, мъжете ядяха наравно с нас. Държаха се много достойно и много джентълменски, но си имаха коалиции, просто се да изчистят жените една по една, за да могат да се запазят братски. Дори накрая вече стратегия не работеше успешно за тях, но те продължаваха да разсъждават, че по-добре е да се пазят от елиминации, да жертват някого или нещо друго. Дори когато имаха едно прегрупиране, мъжете, в смисъл, даде се възможност на Веско и на Пламен да изберат изцяло нови отбори на един етап от играта, и при което Пламен избираше по-силните играчи, които веднага щях да избера и аз. Дори Юли, който ти каза, че познаваш, който е конфликтна личност, но е супер силен играч, със сигурност щях да привлека в моят отбор. Докато в случая от нашото племе отново си пролича това, първо да си помислим за братята, независимо кой е контузен и кой въобще не е толкова силен играч на фона на някой друг от другия отбор. И обществото отново иска да изберат по-слаби играчи, за да могат да ги елиминират. И взеха Радостина и Ана Мария тогава. На фона на, пак казвам, Пламен, Юлиан и други участници, които бяха по-силни, определено. Вече имаше някакви планове след предаването относно спорта и как ще се развива за бъдеще тази част от живота? Аз съм си харесал да съм си треньор в момента. Насочил съм се само към треньорската дейност. Това ми дава страшно удоволствие да предам всичко това, което съм научил за тия години на други хора, които имат желание да го научат. Много ми харесва и, честно казвам, много добре ми се получава, защото обяснявам по супер елементарен начин всичките неща, затова хората се връщат при мен. За самите състезания, евентуално, може би някога, ако ще се пускам на нещо, ще бъде кикбокс. Към ММА не мисля да се връщам, че там контузиите са много страшни. Има вероятност, ако ми предложат някаква добра оферта за кикбокс да се върна. Супер! Освен спорта, с какво друго се занимаваш? Имам с един мой приятел дългогодишен, от деца сме си заедно и от малки много искаме да си отворим някакво заведение. Тогава още нямахме някаква визия какво точно ще бъде. Сега преди 2 години отворихме едно заведение за гофрети, Street Waffle се казва. Гофрети не са тези стандартните, обикновените гофрети, те се водят такива от Хонг-Конг идват. Много са яки, украсени са по супер готин начин. Супер вкусни, супер красиви са, да. Мерси. Между другото, наистина си заслужава да ги питате. Сигурно са нещо различно. Супер, минута за реклама. Много яко. Как ти даде идеята за това начинание? Идеята е, че на мен беше писано да работя с други хора и много исках да си отворя някакъв собствен бизнес. Нямах конкретна идея какво да бъде и сътрудника ми, той живееше в Норвегия и работеше там, дойде един ден с идеята да си отворим нещо, което го беше видял в Лондон от това. И аз казах, окей брат, казах, че ми напускам работа. Директно напуснах работа, той се върна тук в София и за един месец го отворихме. Какво си работил преди това? Работех, 3 години съм работил в един проект на Google. Една година бях технически съпорт, тех съпорт. След това ме повишиха в супервайзърче, така че 2 години горе-долу съм шествал съм там, кой къде да работи, нещо такива. И си работил в Google, това е нещо сериозно, което според мен е интересно за повечето хора, тъй като много често спортистите биват подценявани като комплексни личности, не само състезатели на терена, но и изпъквайки с други свои качества. И това също е много интересно според мен да го чуят повече хора. Да, даже аз напуснах го това нещо, имах няколко месеца пауза. След това кандидатствах в проект на Microsoft. Взеха ме, работех една седмица и моят приятел каза, че се връща и за една седмица и напуснах, за да направим това. Така че рискувах много. Работата беше много добра, много добре платена. Рискувах си до огромна част от не знам какво, от живота, за да се отворя нещо му. Супер, това е нещо наистина похвално и
Може би е мечтата на всеки млад човек да си направи нещо свое, да е независим и, както каза ти, да не работи за някой друг. Аз самата също си мечтая за нещо такова и вярвам, че всеки човек може да го постигне, ако е достатъчно целеустремен и решен в това, което иска да прави. Ще те върна отново в Игри на волята. Смяташ ли, че твоето племе е най-правилното място за теб? Не. Ако имаш право да избереш в кое племе да бъдеш, Директно ти казвам не. Директно ти казвам не. Това не беше най-правилното племе за мен, понеже там бях леко отритнат. Нали, за благото на племето и за мое лично благо, нали, в смисъл за мен лично е по-окей да не се карам с другите, за да не ходя всеки път на номинации. Съм държал винаги добрия тон. Винаги съм гледал изгодата на общата изгода, така всички да вървиме добре, на всички да ни е окей. Не съм бил егоист или нещо такова, обаче не беше най-доброто племе за мен, не се чувствах окей в него през огромна част от времето, понеже имаше моменти, които бях отритнат по някакъв начин от момчетата и общо взето през абсолютно цялото време аз винаги съм бил сам. Мисля, винаги съм бил между... Те се заформиха някакви коалиции. Мисъл, едната страна тук, другата страна тук, аз винаги съм гледал да седа по средата и да не се намесвам в личните им глупости и да балансирам нещата доколкото е възможно. Може би за това до някаква степен аз бях капитана в началото, защото хората знаеха, че на мен могат да имат доверие. Обаче и това в някакъв момент ме изиграва още сега. Мисъл, от това най-много страдах. То се видя още тази седмица, въпреки че може би е рано да се каже как ти беше по средата. Реално се чудеше какво се случва, нали? Между тези конфликти и такива някакви личностни отношения, които наистина до някъде се показват, защото говорихме си го това нещо и аз като човек, който го е преживял, знам, че се показва само много малка част, така че твоята неутрална позиция може би не е била много лесна, наистина. Защото когато влезеш в коалицията на едните, малко или много става числено превъзходство и реални номинации при всичко едва мине. Ти си избираш някаква страна, която може би става и по-силна, дори ако са поравно чисто като число едните и другите и ти накланяш везната и в случая, ако не минеш на страната на никой, за теб самия може би става по-трудно. И аз си седях на средата през цялото време, за да може да има един адекватен човек, който да не мисли на такива. Всичките се побъркаха от тия емоции. Не можеш да отидеш на номинации и да номинираш най-силните играчи, понеже сте издразнили по някакъв начин. Нали ще изгният другите на реката, ако те отпаднат случайно. И трябваше да има един, който да мисли трезво, така да бъде бащата на племето и се наложи явно да съм аз. Другите се разделиха на коалиции и мен това много ме дразнише, но съм си го премълчавал през цялото време. Ти казваш, че си и треньор по кикбокс. Да. Аз съм тренирала чисто аматьорски, т.е. непрофесионално, за удоволствие. И ще бъде много интересно дали може да ме научиш на нещо ново или въобще да си подобря формата и най-вече самия спорт кикбокс е супер разтоварващ. Много, направо супер много те отпуска. Изкарваш цялата негативна емоция, която си събрал от деня, от седмицата. Хората най-често за това идват, за да могат да си излеят всичко негативно, което имат. Така че готова ли сега да кажеш? Направо скачаме. Между другото, преди 5 години аз тренирах кикбокс и реших днес да си опресня знанията, защото този спорт много ми харесва и съм забравила абсолютно всичко. Я вие как ставаш гард? Преди 5 години как си тренирала, не? Не, това било 10 години. Добре. Десния крак, да е малко по-надолу. На другото, на дясно. Така? На другото. Така. Така. Реално в бокса нали са малко по-така. В кикбокса сме застанали по-фронтално. Да. Това е защото ако видя кик от стука, то крак трябва да може да реагира и да блокира. Дай ля. Дай пак. Дай пак. Трябваше. Я се опитай като биеш левия, лаката да не излиза тук отстрани и да не отива назад да ръката. Директно от предата, напред. Точно така, дай пак. И завърти ръката. Така. Дай пак. Дай пак. Дай лак десен. Дай пак. Добре. И при десния завърти кръка, пръстите трябва да отиват навътре, пета да отиде навън. На мен това много ми пресеше тогава, аз спомням сега. Да, това е точно така. Да. Ще го свигна, дай. Дай пак. И върни ръката бързо на брадата. Ето това. Дай пак. Връщи ги горе на главата. Я завърши предния крак,
като биеш кошета, предния крак трябва да се завърти по този начин на пръсти, когато пак излезе навънка, а лактата да е на нивото на умрука. Ето това, дай пак. Дальше път. И дясната горе. Завърти крака. И дясната. Дай пак. Върни. Дай пак. Дай десен. Завърти крака. И лактата държи горе. Ай, това също. Лакта. Удреш някъде, ръката се връща горе, не долу. Лакта и смъпа. И завърти кръка. Ето така трябва да лакта. Защото когато биеш кошето, трябва да натежиш с цялата тази част на тялото. Ако си така, ще удариш само така. Трябва да натежиш така и да завъртиш кръка. Я дай само кошето. Дай едно коляно. Добре, дай пак коляното. Дай ляво, коляно. Ясно коше. Дай го коше. Дай един долу. Когато риташ, например, с десния крак, предния крак трябва да стъпи леко навън. И по този начин отваряш така, че не може да завърти тялото с тази. Как да сам настрани на това. Да, това е най-важното нещо. Да стъпиш навънка, за да можеш да видиш спокойно, да завърти цялото тяло и да натежиш навън. Точно така. И върни десния крак, откъдето се отлепи от земята, там трябва да се върне. Ето това. Дай пак. Супер. И добре, стъпваш навън и видиш. Браво, дай пак. С ръката е добра. Десен. Ляво коше. Голямо. Ясно. Върти се. Още така. Лад. Голямо. Кик. Браво. Браво. Дай лад. Дай лад. Добре, застани малко по-натолно към мен, че пак така застане да стани. Айде. Като биеш коляното, трябва да дръпнеш тялото назаде, пръстите на опорния крак да те изстрелят, да застанеш на пръсти, буташ с таза и дърпаш тялото назад. Тялото се дърпа назад, за да не мога да стигнат с ръка, защото ако ти поставиш с коляно, той ще иска да ти върне ръка. Дърпаш тялото назад и буташ с таза напред. Я пробай тясното. Да пръсти изполи. Ето това е, дърпи малко тялото. Виж? И да не мога да стигна. Дай пак. Браво. Дай ми ляв ръка. Сега като чакам с дясната ръка, ти трябва да направиш само това нещо, да минеш под удара и да ме гледаш през цялото време мене, да ме гледаш земята, да не се дупиш назаде, а клякаш от коленете, да клякаш надолу, минаваш под удара. Да, дай. Остане назад. Оп. Да, ме гледай мен. И трябва да е толкова, колкото да мине леко е това телизни през главата. Мисля да ме клякаш. Леко чуше. Ай пак изолу. Добре, стъпи пак леко навън по този начин, да не става само това нагоре, а да завъртиш по този начин и да вкараш малко тази тялото на тази. Да. Дай 5 един секунд. Добре, дай един само това начин. Добре. Виж цялото време. Веднага. Добре, много. Десен. Взете горе коляно. Ляво коше. Изкриваш. Ляво коше пак. Десен брат. Изкриваш тук. Десен. Едно век. Беше супер и както виждате, човек въобще не е нужен да е в супер добра форма или да се занимава професионално. И в тази връзка ще ви споделя, че Vice ще води тренировки специално за жени. Първата ми асоциация, понеже съм учила немски, е, че Vice е бяло на немски. Да, нали? Просто не знам... По ирония на съдбата. Да. Казвам се черен. Ти от каква националност си? В смисъл ти каза там, просто аз... Децата винаги много викат и като гледам нещо, аз не винаги чувам всичко, което се казва. И затова не си спомням какво коментира. Аз съм от смесен брак. Мама от България, татко от Афганистан. От Афганистан, да се Да, спомня. и затова името ми е такова. Да. Верно, много често хората ме питат, Vice това от немски ли е, бял ли е, и към не, как ще ме кръстят бял.
Да, иначе самото... Хората си кръщаят детето Север или повече North South. Принципно името ми Вайс означава, нали, било означава умен по ирония на съдбата. Не знам, защо така са решили да ме кръстят, ама те няма да знаят как аз мога да се развия като ММЕц. Нито умен, нито бял, не знам какво е това име.